следващото видео ще ви покажа моите нови придобивки. Да, първата ми придобивка ето тази. Този руш, който струваше 3 лева. Така, ето го. Така, ето го. Ето как изглежда, само да го отворя. Малката ме се щупи. Аре бе! Чакайте се, че... Така, приятели, ето отвори го. Ето така изглежда, има два цвята, много са готини тези цветове. И ето тук има четка, отдолу има и огледалце. Така, ето, има и четка, както вече споменах. Да. Другата ми придобивка е тази дълга четка, която е за сенки. Само че. Много е хубава, отдавна исках такава. Тя струваше 2,10. Много е мека. Аз купих само една да я пробвам. Ако ми хареса, ще купя още една. Ето така. Се слага тук. Много е готина. Вижте, дълга четка е. А ето, отдавна исках такава. Меше ми носят от Германия едно такова цяло куфарче с такива четки и сенки. Ето така. Примерно ето тук и сенки ти пъхаш. И правиш така. Ето е четката. Дълга е 2,10. Другото е тези сенки, които са на Мелс. Имам сигурно и такива. Забравих да покажа и спиралата ми, новата. Ето, аз си махнах тук, обаче, че ми е нова. Ето. Новата ми спирала. Да, имам една такава палитра пак на Мелс. Мисля, че всичките неща на Мелс, нищо, че са китайски, е най-хубава. Чакай само да отвърна. Ето, което ви показах моето предишно видео. И това също е на Мелс. Много хубави цветове. Аз вече не си взимам такива... Няма да си взимам вече розови. Такива цветове ми допадат вече. Защото с всичко може да носи. Аре бе. Добре, приятели, мама ми ги отвори. Ето ги. Има една сладка четка. Тя е много манинка, вижте. Опа. Така, ето. Аз си ги купих с моите пари. Така, ето ги цветовете. Както вече споменах, се допадам по такива, защото ме омръзаха розови или лави, такива, ето по такива цвете, че се допадам. Другото, аз си имам още една палитра, когато си купих, е тази. Тя е голяма. Вижте. Тя струваше... добре да ви кажа цената. Това е 2,80. Така. Ето тези цветове. Ето ги, тая е много голяма палитра. Не е толкова голяма, но на мен е голяма. 3,20. На китайка също са много качествени нещата, защото, не знам, така са за мен. Ето, има четка. Вече имам 3, 4 четки. Да, 4. Така. Ако ми, както споменах, че ако ми хареса тази четка, ще си взема още една. Така. Това е четката. Би трябвало да е по-голяма, но... Ето така изглежда. Също тези цветове са доста хубави. Много хубави цветове са. За жалост няма апликатор. Ето ги. Опа. Да, и това беше всичко. Забравих да ви покажа ето това. Който бяха... Поищи са в комплект, защото имаше много такива. Те са... Дават я по една, по 4 стотинки. Ето така. Ако ми се ги хабитая, ще взема още една. Не знам за какво ще я ползвам. Така, ето ги целите придобивки. Това... Нека започвам с това. Второто беше това. Трето беше, мисля, че да, спиралата. Това си това. И накрая това.
Това ми е най-любимото от всички четкота. Това ми е най-хубавото. Само искам да видя едно нещо. Вие, приятели, забравяйте си да има гледалци. Хайде, другия път ще снимам. Само да видя къде има моите гледалци, а тук имах едно. Айде! То е счупено. Така, ето го. Обаче, вижте, тук е пукнато. Я да видя само да видя промена нещо. Но аз ще ползвам сигурно тази четка, не понякога. Вижте, първо показвам. Искам само да видя някакъв час се взема, примерно да кажем. FBL. Той се бял, но то все не се вече. От това. И това. Зорно ще направя грим урок. Не знам. Ето. Така, приятели, това беше моето видео. Дано ви да ви харесва. Дайте тъмзът нагоре. Обърнете се ми. Пишете в коментар. Довиждане, приятели.